Здрасти, аз съм Никола, или както ме наричат в YouTube господин Никола. И сега, понеже вчера бях на едно парти и обещах на едни батковци една кака и каки. Сигурно вие трябва да ме гледате сега. Ще го кача след малко, но сега аз имам страхотна идея за видео. Какво ли ще е това видео? Ще бъде как строя къща. Да, ще има и втора част на това видео. Къщата ще бъде от стъкло. Затова главното нещо за сега ми е стъкло. Ето. Взимам стъкло. Така, трябва да намеря сега нещо. Някакво равно. Това ми е моята пирамида. Това пишете в коментарите какво е това и това. В пирамидата има много неща вътре. Така. И сега скачам. Така, започвам да строя къщата си. Така. Така. Така, идвам и тук. Вчера беше много екстремно, както знаете. Олях се първо с водка. Така, имам една тайна идея, която ще я разкрия във второто видео. За сега, чао! До след малко. Един интересен факт. Човека в героя, с който играете в Майнкрафт, е 2 блока, блок и половина висок. Примерно Стив е блок и половина. Сега правя още 4 етажа. Аз пък етажа 4 големина. 4 по големина. Така, тук имам много готина идея, която ще ви я разкрия. Споко. Аз ще ви я разкрия. И до след малко. Тук ще открих нещо супер вау. Тук изчезва всичко. Не изчезва. Ама вижте, тази стена, ето тук, изчезва, но като дойда тук си е тук. Да. Така вече сложих врата, така ми изглежда за сега завършената къща. Отваря се. Тук ще трябва само да сложа едно стъкло. И търся сега някакво легло. Каквото и да е, просто ми бяло подхожда най-добре на моята къща. Както винаги, защото е бяла къщата ми. Някакво голово слагам тук. Винаги слагам тези неща тук. Стойте само да видя къде е. Добре, така ще направя. Трябва ми само пагората. Не, тук няма да е такъв блок. За да не се вижда тайното ми място. Дори няма да ви казвам какво е мястото. Няма. Не, няма. Ще бъде злато. Няма да ви казвам какво.
какво ще бъде мястото. Капучино, асафино, капучино. Така. Слагам блок тук. Добре, слагам тук. Ой. Капучино. Така. Една секунда.